Даниел Митов и Торбьорн Ягланд обсъдиха обстановката в Сирия и Украина, както и бежанската криза. Министърът на външните ни работи бе категоричен, че България има пълното право да смята, че може да покаже добри практики и стандарт как се действа в трудна ситуация. Това ни го признава цяла Европа. Ние се справяме добре с опазването на външните граници, справяме се добре, когато става въпрос за настаняването на бежанци, справяме се достатъчно добре и по отношение на условията, които осигуряваме в това отношение. Естествено, винаги може да се направи повече и ние ще направим своите усилия така, че да подобрим функционирането на нашите институции, занимаващи се с приема на бежанци, с тяхната регистрация и, разбира се, когато става въпрос за създаване на условия за интеграция. Но България може да бъде добър пример в това отношение за много страни от региона, а именно и предимно по отношение на спазване на правилата. Подкрепа на казаното от министър Митов, генералният секретар на Съвета на Европа заяви, че всеки индивид, който поставя своя крак върху европейска почва, е под закрилата на Европейската конвенция за човешките права. Бежанците имат всички права. Тези, които получат правото да се заселят като бежанци, също така имат пълните права, каквито имат и европейските граждани. Не става дума за това колко и как Европа ще ги раздели. Важното е техните права да бъдат запазени. Генералният секретар на Съвета на Европа Торбьорн Ягланд разговаря и с председателя на Народното събрание Цецка Цачева, с президента Росен Плевнелиев и премиерът Бойко Борисов.